Здравейте на всички, казвам се Красимир и днес се намирам в района на област Кърджали, а именно до една чешма, която има силен сентимент за мене, защото често пътувайки си от Пловдив към Кърджали, аз минавам през тук, за да си напълня вода и бях забелязал колко мръсно е около самата чешма. Сега ще ви покажа. В момента аз вече започнах почистването около самата чешма. До момента събрания боклук от нея е този, като аз ще продължа да доизчистя и събера всичкия този отпадък, който виждате и в момента. Горната част я изчистих, тук вече е добре, но тук остана много. Имам много цели и амбиции, а именно една от тях, както моя лична, така и обществена, е да направя околната среда малко по-чиста. И с това си видео днес искам да дам пример. Искам хората, които замърсяват по този начин, такъв тип локации, такъв тип места, които няма кой да поддържа, няма кой да почисти. Единствено, ако ние не се ангажираме с това да го почистим, то няма кой друг да го направи. То да се замислят и след като видят резултата, следващия път отново да си помислят дали да си изхвърлят боклука, да си кажат, че по-добре да бъде чисто, със сигурност, надявам се. И сега, след няколко часа чистене, е време да ви покажа и резултата от него. Така, това е коритото на дерето, което се намира непосредствено до самата чешма. Както бяхте видели преди малко, то беше доста замърсено. Успях да го изчистя цялото. Ето е резултата на това, което събрах. Това е боклук. Сега остава целият този боклук да успея да го събера и тук. Ще е малко мисия невъзможна, ще се постарая. Ако ви е харесало това видео, харесайте го, споделете го, последвайте ме. Успях да събера всичкия боклук в колата. И не забравяйте, заедно можем да направим още много малки добринки за природата. А те в крайна сметка водят до големи промени. До скоро!